Министърът на отбраната Красимир Каракачанов обясни в пленарната зала позицията на Алианса от последната среща на върха. Засиленото военноморско присъствие на сили на НАТО ще допринесе за повишаване на колективните способности за отговор при кризи, включително и реагиране и пресичане на нелегални бежанци през акваторията на Черноморския регион. Засилено и адаптивно военноморско присъствие в Черно море се свежда до планирани посещения на пристанища и участие в съвместни учения и тренировки на кораби от състава на постоянните военноморски сили на Алианса и отделни страни членки на НАТО на доброволен принцип и при стриктно спазване на ограниченията, залегнали в конвенцията от Монтрьо. Министърът каза на депутатите основните акценти от срещата в Брюксел на 25 май. Достигане до 2% от брутния вътрешен продукт за отбрана и включване на НАТО в битката срещу ИДИЛ. Министърът допълни, че всички утвърдени мерки, адаптирани към особеностите на Черноморския регион, са отбранителни и в отговор на променената среда за сигурност.